Здравейте от Слънчева Варна. Днес съм с новия ни клиент Георги, който дойде да си вземе своя бус. Георги, можеш ли да кажеш малко повече за нас? Как се свърза с нас? Как ни откри? Твоето мнение за всичко това, което се случва в момента? Значи, искам да препоръчам наистина с две ръце X-Trans Logistic, понеже са много коректни в цялата си работа и бързо действат с абсолютно всичко. Открих ги съвсем случайно, ги открих в Facebook и всичко се оказа напълно истинско. Просто препоръчвам от кой с две град ръце. беше? Аз съм от град Велинград, но по принцип живея от 5 години в Англия. И това всъщност ти даде някаква възможност, която да се прибереш в България и фактически да почнеш да се работиш за себе си. Ами фактически да, точно така. Това ми дава възможност да се пребера в България, да започна да работя само за мен. Ето на вече и пред новия бус. Георги, заповядай. Благодаря. Заповядай. Препоръчвам. И успех! Мерси.